видим къде ще ни отведеш по света с любопитните истории, които всички ние свикнахме да ни разказваш в неделя. Тази седмица съм подбрала няколко истории, с които освен да си създадем настроение, така и да си припомним колко пъстър и изненадващ може да бъде нашия свят. Затова отиваме първо в едно индонезийско село. То се намира в северните части на Бали и там по-голямата част от населението в продължение на 7 поколения говорят един език, който в буквален превод означава глух разговор, нарича се катаколо и можем да видим в момента от кадрите този жестомимичен език, който буквално с жестове обрисува думите, които изговарят и е много рядък, само на това място в света се говори. Той е много по-различен от всички останали по света. Всъщност ние знаем, че жестомимичният език е различен във всяка държава, но с какво е по-интересен този? Катаколо. Да, наистина много се различава като специфика на езика, но няма да влизам в тези подробности. Ще разкажа защо избрах тази история. В това село живеят близо 4000 души. 80% от тях говорят на този език, въпреки че голяма част от тях всъщност не са глухи, а са чуващи. Но те го изучават, за да могат да общуват много по-добре и да разбират по-добре своите съседи. И е много любопитно, защото дори ако отидеш в общината, в кафене, в ресторант, в църква, все ще намериш някой, който да говори на катаколо. И всъщност хората там казват, че е истинска благословия и щастие да си роден в това село, защото израстваш в една много-много толерантна среда. И много красива среда, с красива природа виждаме и очевидно хора, които имат и така темперамент и са изключително толерантни помежду си, щом дават всичко от себе си, за да се учат да използват този език, независимо, че нямат всички те затруднения в общуването. Вдъхновяваща история от изтока. Оставаме ли там или къде е следващата ни спирка? Не, пренасиме се на друг континент. Отиваме в Африка, в Руанда. Това се намира до Танзания. И там има много млечни барове, защото най-предпочитаната напитка там не е бира, не е безалкохолно, не е ракия, а е мляко. И то се продава във всякакви варианти се предлага. Краве мляко? Краве мляко, топло, студено, прясно, ферментирало. По 3 литра на ден пият там хората прясно мляко. А защо го пият в такива количества? Много е интересна историята всъщност на Руанда. В миналото кравите са били така изнесени на култ, много са били почитани и дори родителите са кръщавали децата си с имена, които буквално в превод на български означават красива крава или ценна крава, и жените са танцували с такива движения във въздуха с двете си ръце, за да имитират огромните гигантски рога на кравите, които са по тези места. И всъщност през 44-та година, когато там има голям геноцид и само за 100 дни са избити 800 000 души, основно от една етническа група, която е притежавала голям брой такъв едър добитък. По-късно, когато се възстановява държавата, отново искат да подобрят икономиката си, като разчитат на кравите, и затова в наши дни има толкова много барове за мляко. И стават и много разпространени, не само в Руанда, но много ми харесва мисълта, която ти ми беше казала малко по-рано. Когато пиеш мляко, главата ти е винаги изправена, а идеите ти са правилни. Така казват хората целото от интервютата, които изслушах на чуждестранни медии с тях. Предполагам, че третата история все пак е от Европа, за да ни завърнеш в нашите географски ширини. Да, искам да ви отведа във Франция, защото в Република Франция има друга република, която се казва Ло Суже, надявам се да го произнасям правилно, малка микронация със собствени 11 общини. Има си свой флаг, има си свой химн. Тук виждаме на кадрите в момента и президент, защото въпреки тази че... Тази достолепна дама. Точно така, на 85 години мадам Порше управлява 11 общини там. Републиката не е официално призната от Франция, но това, както виждаме, не е попречило на хората там да изберат свой президент.
Но доколкото разбирам и все пак тамошната власт живее в хармония с официалната френска власт. Живее точно така, даже в годините назад. Тя много пъти е канена в Елисейския дворец, но до момента не се е срещала още с Макрон. А как се предава президентската институция? Кой я наследява или се избира? Много е интересна историята. Предлагам на нашите зрители да влезнат на сайта и да прочитат цялата история. Само ще кажа, че по наследство и тъй като тя няма наследници, в момента не е ясна съдбата на тази република, как ще продължи. Наистина ни разказваш истории, за които аз поне не съм очаквала, че съществуват. Само че сега по една тема, по която съм по-подготвена, в България да се върнем и предстоящия Гергиов ден. Точно така. Предлагам ти една интересна статистика да видим колко именици ще имаме тази година. Жени, мъже, виждаме имената. Георги, Гергана, Ганка, Галя. Предстои да ги поздравим. Но е много интересно на картата как това изглежда. В кои части на страната са разположени най-много именици? Ами предлагам да видим 270 000 именици ще имаме тази година, като 170 000 от тях са жени, са мъже, а пък 85 000 са жените. Ето виждаме я картата в момента. Къде са най-много? София, Пловдив, Бургас и Варна, тези в тъмно-синьо, ще имат най-много имени. Един от големите празници цяла България ще празнува. Виждаме картата във всяко семейство. Със сигурност имам поне по един Георги, който да носи празника на 6 май. Точно. Благодаря ти, Ради, с още интересни истории. Ще продължим и следващата неделя.